ще взема това. Хей! Благодаря! Механик, предай се! Това ще го взема аз! Искаш ли да влезеш в Империя Прайм? Отлично, нинджи! Вие хора спасихте положението! Да, но от какво спасихме положението точно? Не знам още. Механикът не казва нищо, но ще го откараме в участъка и може би ще получим отговори. Да вървим, момчета, качвайте се! Само да знаехме за какво е това. Това е дънна платка за компютър. Но кой компютър? Има 3 412 870 компютъра в Нинджаго Сити. Но само една тайна барлога. Натам беше тръгнал, като го хванахме. Може би тук живее. В изоставена аркада? Роботизирани ръце? Този човек е вманиачен. Добре, да бъдем бързи. Това място е супер зловещо. Няма начин! Знаете ли какво е това? Това е Империя Прайм! Какво? Я стига! Погледнете, пише Империя Прайм отстрани! Истискай! Извинявай, може ли да се престорим, че не всички сме геймъри и да ни кажеш какво е Империя Прайм? О, тя е легендарна игра, създадена от най-прочутия дизайнер на игри, Милтън Дайър, но по някаква причина не е била завършена. Зарязали се я? Леле, колко вълнуващо! Едва ли е била добра, щом не са я пуснали? Старите игри не са предизвикателни. Да, аз харесвам новите, които те карат да усещаш, че си вътре. Да, да се върнем към целта. Има много кътчета и чаджи и не сме сигурни какво търсим точно. Нека се разделим. Да, добре, чудесна идея. Само, че мисля аз да остана тук и да проверявам този район. Защо ми се струва, че просто искаш да си при повредената игра? Какво? Не, не! Ще започна първо от тук. Не искаме да пропуснем някоя улика, нали? Еха, този има много шапки. Да, кой би помислил, че супер крадец ще натрупа толкова неща? Ох, хайде! Просто се включи! Твърде си готина, за да не играя поне един път! Трябва ти дънната платка!